Художник Веселин Ханчев. Ще знам повече за автор, творческа история, жанр, композиция, герои, символи, теми и мотиви. Родното място на Веселин Ханчев е град Стара Загора, градът на поетите. Родителите му са лекари. Учи в Стара Загора, а по-късно следва право в Софийския университет. Работи във вестници и различни културни институции. Участва във Втората световна война. В последните години от живота си Веселин Ханчев се бори с сериозно заболяване, но не спира да пише. Творчеството е смисълът на живота за един творец. Ханчев вярва, че изкуството може да промени света към по-добро и че си заслужава човек да посвети живота си на него. Художник. Творческа история. Стихотворението «Художник» е едно от най-известните творби на Веселин Ханчев. В тематично отношение то стои близо до други негови стихотворения, в които също основна тема е отношението на човека към изкуството. Жанр. Лирическо стихотворение. Това е стихотворна творба, написана в мерена реч. Има ритмичност и равномерна организация, с определен ритъм и рима. Стиховете се групират в строфи или куплети. Няма случки или събития. Има чувства, преживявания, размисли, стремежи и идеали. Пример за лирическо стихотворение. Вятър ечи, Балкан стене от Добри Чинтулов. Братчетата на Гаврош от Христо Смирненски. Художник от Веселин Ханчев. Композиция. Има 5 строфи по 4 стиха. Има вмъкване на жанр от изобразителното изкуство, картините на художника. Създава се картина в стихотворението. Герой. Подточка А. Главен лирически герой е художникът. Художникът може да промени живота, да го направи по-хубав. Може да промени хората, да ги направи по-добри. Подточка Б. Герои също са платната на художника. Стаята е олицетворена. Стените също са олицетворени. Те имат очи от влага. Символи. Стаята с голите и напукани стени показва свят, лишен от духовност. Стените гледат с очи от влага, пирони и пукнатини. Той превърна стаята в богата, в най-богата стая на света. Образите на децата, облаците, лесовете, изворите, пътищата и слънцето са образи, които създават представа за красотата и пълнотата на света. Мълчаливо художникът променя света. Между празната стая и между богатата стая с картини има противопоставяне,
което противопоставяне наричаме контраст. Теми и мотиви. Темата за преобразяващата сила на изкуството, темата за Твореца и неговите възможности, темата за бедността и богатството, мотивът за очите. Изкуството е вечна красота. Именно в това е идеята на стихотворението.